Необходимият паричен ресурс ще се осигури от фондът за органите на местно самоуправление ФЛАГ. Срокът за погасяване на кредита е 60 месеца, а средствата за вноските ще се осигуряват от бюджета на администрацията. Единственият съветник, който поиска по-детална информация за кредита, бе Красимир Ангелов. Трябва да поемем един дълг от почти 1,5 милиона по 5 проекта, които са на различен етап от своето изграждане. Но според мен е добре да се знае за всеки по-отделно, всеки проект по-отделно, от какво дофинансиране има нужда, за да може да е ясно с това решение, че дълга, който ще поема община Враца, ще отива целенасочено за определения проект в определения размер от дълга. Според мен това е важно уточнение на докладната записка и друго, което не става ясно, дали по тези проекти до сега община Враца е поемала дълг за дофинансиране по тези проекти. Кметът поясни, че теглянето на дълга е необходимо, за да бъдат осъществени дейностите по проектите качествено и в срок. Има изпуснати дейности и при проектирането на голяма част от подадените проекти по интегрирания план за градско възстановяване и развитие, затова е необходимо това дофинансиране. По всичките проекти, по които е необходимо дофинансиране, ще бъдат изпълнени и мерки за достъпна среда. Нещо, което сме задължени и от управляващия орган, така че в тази връзка също е предвидено изграждането и на достъпна среда с допълнителните средства, които са необходими за дофинансирането по тези проекти. Красимир Ангелов припомни, че не за първи път Общинският съвет гласува общината да тегли кредит за довършване на проекти, но настоя. Дали е възможно по-отделно да се знае какво дофинансиране има нужда всеки проект, за да могат средства да отидат точно за него? Каменов уточни, че е изискал справката, а как точно ще бъде направено разпределението, все още не е ясно.